така. И тук са в проценти показани какво трябва да е горе-долу съотношението. Точно съвпадение трябва да има 12%. Точно съвпадение, това са ключовите думи, които са бизнес ключови думи. Например, професионална SEO оптимизация, да кажем. Или SEO оптимизация. Така. Не, всъщност, тук точно съвпадение е само с една ключова дума. 13% е с фраза. Поне 17% трябва да бъде вашия бранд. В случая Gambox, например. Независимо дали на български или на английски, но все пак може да заложите на едното. Това, тези 6% са нещо, което е брандирано. Тоест в линка може да има SEO Gambox, това да е текста на линка, влиза в тези 6%. И тези 12% също съдържат бранда плюс някакви ключови думи. Тоест, това, което казах SEO Gambox, то е в това. А тук имате нещо, което съдържа бранда плюс неутрални ключови думи, като, да кажем, Gambox сайт, да кажем нещо такова. Тези 15% са съвсем неутрални думи, които нямат нищо общо нито с бранда, нито с бизнеса. Например, уебсайт или кликнете тук, такива неутрални. И забележете, 25% са URL адрес. Дали ще бъде началната страница или някаква вътрешна страница. 25% от линковете към сайта ви трябва да съдържат URL адрес. Така. И нещо много важно, което се пропуска от повечето оптимизатори, това нещо важи, ако тези линкове, всичките, които изследваме, имат еднаква сила, т.е. идват от еднакво силни домени. Защото, знаете, не е важна бройката, важно е качеството на линка. Това се разглежда при идеален случай, когато всичките линкове имат еднаква сила. Но ако в тези 25% имате само 2 силни линка, а тук имате 200 силни линка, тогава това нещо изобщо няма да... Просто тези проценти вече не важат. Така. Продължаваме нататък. Това защо го казвам? Защото това е част от предпазване от негативното SEO. Когато се стремите да имате този оптимален линк профил, да ви навредят на сайта е много трудно. И започваме да разглеждаме няколко инструмента за следение на линковете, като те са на... Просто ще ги разгледам съвсем накратко. Те са разделени основно на две. В първата част са инструменти, с които просто получавате линковете и трябва ръчно да си ги гледате. И във втората част са инструменти, които се опитват автоматично да ви намерят линковете и да ви съобщат на имейл. Така, нещо също много важно, аз вече го казах. Освен входящите линкове към сайта, трябва да си следите и изходящите линкове. Това е така, защото може да получите наказания на сайта и заради прекалено много изходящи линкове. Имал съм лично такъв случай. Прекалено много do-follow линкове доведаха до частично отпадане на сайта и след като бяха промахнати, сайта се възстанови доста бързо. Тук попада и този случай, когато ви хакнат и ви качат страница, която има много линкове, за която вие не знаете. Това нещо се прави с такъв краулер, специален софтуер, например Screaming Frog. Мисля, че е платен нещо от порядъка на $100 на година. Но с него краулвате целият сайт, т.е. проследяват се всички адреси и може да видите какви са входящи и какви са изходящите линкове в сайта. Така, може да си ползвате статистиката от WebBrowser, за да видите откъде се получило посещение, но недостатъкът е, че само след като човек посети, ще влезе в статистиката това нещо, т.е. не може да се разчита на това. Така, и сега тук започвам да сравнявам инструментите. Значи в Google Webmaster Tools има една секция, където може да виждате всички новооткрити входящи линкове, т.е. всички линкове, поне Google твърдят, че са всички, но опитът показва, че те крият част от линковете. Тук в скоби съм дал колко домейна са открити за един сайт.
и по този начин ще сравним кой инструмент колко линка открива. Всъщност това не са линкове, а брой домени, които линкват към вашия сайт. Колкото повече открива инструмента, нали, съответно толкова по-добре. В този конкретен случай Google Webmaster Tools даваше най-пълна информация. Само на Google Webmaster Tools не може да се разчита, казахме вече, защото това са линкове, които на Google вече открил. Нашата цел е да ползваме платени или безплатни инструменти, комбинация от няколко, с които да намерим линковете преди Google да ги открил и ако има лоши, да вземем съответните мерки. Така, Google Alerts, там може да се следите споменаването на бранда и също на домейна. Съжаление, не се работва достатъчно добре. Така, ето ги тези инструменти, съвсем накратко ще ги разгледам. Значи, проблема на повечето от такива инструменти е, че те не се справят достатъчно добре с български сайтове. Предпочитат да обхождат повече англоязични сайтове. Например, Open Site Explorer или това са Moscom, откри само 116 домена за този конкретен сайт. Не мога да се разчита на него за български сайтове. Един така сравнително нов инструмент сега започва да се развива активно. Той откри 433 домейна. Има безплатна версия. Така, може да ви покаже този разпределението на Anchor текста, тази диаграма, която ви показах преди малко. Така, Majestic SEO, така, един от лидерите на откриване на линкове към сайта, като той откри 431 домейна. Може да го ползвате безплатно за вашия сайт, т.е. верифицирате си сайта и за вашия сайт е безплатно. Вече ако искате да следите и конкурент, това ще ви струва около 80 лева на месец. Много хубава опция на Majestic SEO, че има история на линковете. Когато търсим лоши линкове, по някаква причина те вече може да са махнати, но наказанието да ви стои, защото те някога са съществували. С историята на линковете може да се върнете назад във времето и да видите тези лоши линкове, които в момента ги няма. Този инструмент не съм го тествал много обстойно, но той откри този брой домени. Има безплатна версия 30 дена, след това цената е 20 долара на месец. Това е изглед от Majestic SEO. Majestic SEO. Тук виждате по дни откриването на нови линкове. Тук има списък. Мисля, че този списък беше ограничен на безплатната версия. Повечето инструменти имат проблем, когато имате сайт-вайд линкове. Тоест, ако сте взели линк от сайт и този линк е поставен в футера, ако този сайт има 100 000 страници, повечето инструменти ви показват, че имате 100 000 линк, което нас като SEO експерти това не ни интересува. Ние го разглеждаме като един линк от този сайт. И в контекста на негативно SEO по същия начин нас ни интересува домейна, не толкова от кои страници точно е линка. Така, тук в това отново мисля, че от Majestic SEO може да проверите кои са, може да ги сортирате по време линковете с тези опции. Може да ги в обратен ред по време. И така виждате най-новите линкове, като тук са показани само домените. Така може да проверите някой нов домен, който не очаквате. Има забавяне от 14 дни, което, за съжаление, понякога е много бавно. Ahrefs откри 362 домейна. Тук има ограничение в безплатната версия до 20 000 линка, което за един голям сайт в един момент може да се окаже, че е малко. Като, пак казвам, тези 20 000 включват и сайт-вайд линковете, затова избягвайте такива сайт-вайд линкове. Така, продължаваме нататък. Това е отново изглед от Ahrefs. Тук имате една графика, която с един поглед може да ви покаже, ако някой ви атакува. Защото това са линковете, които те са открили. Едната графика е
броя на линковете, а другата графика е броя на домейните. И ако тук има пик, това означава, че някой прави множество линкове от различни домейни. Така. Това са инструментите за следение на споменаванията на вашия домейн, на вашия бранд. Ползвайте такива инструменти за... не само в контекста на негативното село, но може да видите, когато някой говори за вас в мрежата и да вземете отношение, да се включите в разговора. Това са безплатни инструменти. MentionNet има някакво ограничение. Social Mention, за съжаление, не се справя много добре. Topsy също не се справя много добре. Този е съвсем нов, съвсем отскоро го ползвам аз лично. Не мога още да дам мнение. И Google Alerts започна и той да не се справя добре. Така, и сега идваме на интересната част. Вече това са инструменти, които имат възможността да ви съобщат автоматично за някакви открити линкове. Повечето от тях ползват като база данни някои от доставчиците, които вече споменах. Majestic SEO, Ahrefs и други, които просто в комбинация им дават повече информация. Monitorbacklinks.com е един инструмент, който много активно се развива в момента. Той откри този брой домени. Имате 30 дни безплатно и след това по 20 долара на месец. Така. Той няма точно. Той в себе си не прави точно оценка на линковете, но ви показва няколко хубави параметри, от които може да започнете. Значи след като ви покажа линковете, вие си правите списък, който да изпратите на Google Visible Tool. С този инструмент казвате на Google, искам да се откажа от тези линкове. Може да започнете с линкове, които идват от сайтове, в които PageRank е 0 както на страницата, в която е линка, така и на главната страница. По същия начин, такива, които не се индексират в Google, нито страницата, нито целият домейн. Такива линкове трябва веднага да се откажем от тях, защото най-вероятно този сайт вече е бил наказан от Google. Това тук са кодове на HTTP протокола. 302 това е пренасочване. Ако ви покаже, че имате линк от сайт, който връща такъв хедър, тогава се отказваме от този линк. 404 беше изненада за мен, защото се оказва, че продължава да действат негативно линкове в страници, които вече ги няма. Този инструмент може да ви покаже това нещо. Ако има такива линкове, които са от страници, които вече ги няма, трябва да се откажем и от тях включително. Освен да ги вкараме в Google Disable Tool, можем да използваме един специален инструмент на Google за премахване на старо съдържание. Просто изпращаме URL адреса на страницата, която вече няма и най-вероятно Google ще я премахне. И там, ако е вашия линк, той вече няма да се вземе под внимание. Така, това е един инструмент на Gumbox, който също следи както класирането на вашия сайт по ключови думи, така и открива новите линкове и ви съобщава за тях, като има някакви просто три нива. Лош линк, неутрален и добър. И ви праща седмични имейли както за линковете, така и за класирането на сайта. Ето така изглежда, когато следите един вашия сайт и още да кажем 6 конкурента. Като тези графики показват класирането по всички ключови думи, които ви интересуват сумарно, т.е. това е общата видимост на сайта. И целта е, когато ви се извършва абонамент на SEO поддръжка, целта е тази графика поне бавно да се качва нагоре или да стои стабилно. Това е един основен показател за отчитане работата на SEO оптимизатора. Другия основен показател е органик трафика в Google. Т.е. това е трафика вследствие на търсене в Google. Някой вижда вашия сайт и влиза в него. Но не от рекламите, а от нормалните резултати. Така.
И това са инструменти, които вече правят оценка на линковете. Оценка на линковете, като те използват доста параметри, с които могат да дадат оценка дали един линк е добър или е лош. Много важно уточнение. За съжаление, все още няма инструмент, който, на който може да се доверите на 100%. Дори се случва да има линкове, които са ви казали, че са лоши и ако се откажете от тях, може да навредите на сайта. Затова всички линкове трябва да се преглеждат ръчно от оптимизатор, който наистина може да оцени дали тези линкове са добри или лоши. Тези инструменти могат само да ви дадат насока, т.е. да ви съобщат, че евентуално може да има проблем и след това тези линкове трябва да се направи одит на тези линкове и да се оценят. Доста популярен linkresearchtools.com, той е открит толкова домени, платен инструмент е. Както казах, има много пъти съм виждал линкове, които са добри, а се показва като лоши. Liquidator и removem.com. Те са платени и пред това са доста скъпи също. Продължаваме нататък с LinkRisk. Тук съм написал цената на месец, пак е висока цена. Може да си свържете вашите акаунти, ако имате, може Google Webmaster Tools. Тоест, освен линковете, които те намират, показвате линковете от другите доставчици. LinkDelete, не го препоръчвам да го ползвате. Написал съм една забележка. Може да видите колко лоши линкове има към собствения техен домен. Те се опитват да ви покажат много лоши линкове, но всъщност истината е друга. Така, LinkSimov и една услуга, аз вече споменах за нея. Това е наша услуга на Gumbox за одит на линкове. Използваме всевъзможни инструменти, събираме база линкове, които ни съобщават, че са лоши и ръчно ги оценяваме и на вас ви връщаме резултата на такива, за които наистина трябва да се вземе някакви мерки. Тук сме сложили код за отстъпка, може да го запишете, ще действа поне няколко месеца. Така, продължаваме бързо нататък. Ако сте открили, че имате лоши линкове, най-добре е това да се случи преди да сайта да почне да отпада. Първото, което трябва да направите, ако сте сигурни, че този линк е лош, да се опитате да се свържете с администратор на сайта и да го помолите да махне линка. Изчаквате няколко дена, ако няма отговор, второ писмо, в което казвате, че ще докладвате този линк в Google с Disable Tool. Това ще създаде лош сигнал към сайта и по този начин може да ви съдействат по-бързо. Втория основен инструмент е Google Disable Tool. Той е част от Google Webmaster Tools. Там се подава обикновен текстов файл с всички домейни, от които искаме да казваме на Google. Линковете от тези домейни, които сочат към нашия сайт, да не се вземат под внимание. Така, тук е много важно, че това нещо може да направи само човек с права собственик на сайта. Много е опасно, ако дадете достъп на оптимизатор с такива права. Значи има ниво администратор, а има и още по-високо ниво, собственик на сайта. Затова трябва да имате голямо доверие на този оптимизатор. Ако не вършите вие тази работа, дадете на някой оптимизатор. Така, трета точка – премахване на гнезда от входящи линкове. Тук има две неща, за които трябва да се споменат. Търсите сайтове, пак с тези инструменти, търсите сайтове, които имат прекалено много изходящи линкове. Ако един сайт, това става просто от една страница. Тоест, линка към вашия сайт е в страница, която има, да кажем, над 100 изходящи линкове. Почти винаги такъв сайт е опасен за вас. Виждал съм сайт с 4000 изходящи линкове от една страница и там е вашия линк. Със сигурност трябва да се откажете от такъв сайт. Другото нещо, тук е в обратна посока, може да имате страница от вашия сайт, която се сочи от много, много, много линкове. Може това да е някакъв инструмент, който вие сте публикували или някаква ценна публикация, която сте публикували и хората се линкнали. За съжаление, може част от тези линкове да са лоши.
тогава може да направите така, да смените URL адреса на страницата, просто премествате на друго място и тази страница я премахвате, слагате линк към новата страница. Така няма да си загубите съдържанието, но силата на тези линкове ще е, нали, това е в случая, когато тези линкове, които сочат, с повечето са лоши. Така, какво правим, ако вече сме отпаднали? В общи линии не се паникьосваме, продължаваме да си работим за добрия профил на сайта. Продължаваме да скачваме съдържание, продължаваме да можем да пренапишем някои публикации, за които виждаме, че не се споделят, че няма интерес към тях. Можем дори да премахнем публикации, които не се струват лоши като качество. Ако имате възможност, мислете за план Б. Успоредно стартирате друг сайт. Много е важно този сайт да не направите грешката да пренасочите стария сайт с постоянен редирект към новия сайт, защото наказанието се предава от стария сайт на новия. Просто дори е хубаво да е на отделен хостинг. Просто съвсем независимо развивате от още един сайт. Така, тук най-известните животни, панда, пингвин и EMD, съвсем не са тези, които може да са проблем за сайта. Може да се окаже, че проблема изобщо дори не е в тях. Някой път, значи, тази графика е на органичния трафик от Google, т.е. в резултат на търсене. Някой път, като погледнете графиката и видите, нали, тук в случая има изкачване, но ако има рязък спад, може да се окаже, че на тази дата примерно сте си сменили платформата на сайта. И всъщност това е бил проблема. Тук също има един много добър пример. Това е графика на Gumbox. Виждате как не му действат тези животни. Тук влезе апдейта Hummingbird, който вкарва семантичното търсене и сайта започна да получава трафик от, не от главната ключова дума. Той дори има отпадане по... Gumbox беше 2 години на първо място по SEO в Google BG. Сега е някъде между 5-то и 9-то. Но въпреки това виждате, трафика се увеличава. Значи, това е така, защото сайта почна да се класира по много ключови фрази, по-дълги. Това е, се дължи на подобрението на алгоритъма на Google, Hummingbird. Така. Тук съм дал два адреса, може да ги видите после от презентацията, ще бъде качена. Това е, след като сте получили наказание, ако е ръчно наказание и премахнете лошите линкове, може да подадете заявка за преразглеждане, но трябва да сте сигурни, че спазвате всички указания на Google. Тук сме качили на този адрес gumbox.com/disable един файл с 1100 реални опасни сайтове. Това е формат за Google Disable Tool, т.е. в такъв формат обикновен текстов файл, който се подава на Google. Просто да видите като пример. И там са едни домени, които са лоши и от които не трябва да имате линкове. Т.е. нещо съвсем практично. Така. Съвсем накратко ще съобщите какви са другите начини за получаване на лоши линкове. Освен, че могат да ви правят негативно SEO умишлено, много често се става въпрос за превръщане на добри линкове в лоши линкове. Как се случва това? Сайтовете, от които сте вземали линкове, започват да се сменят предназначението. Или започват да дават прекалено много изходящи линкове, дофолоу линкове. Може също сайта да се смени собственика и да се смени тематиката. И вашия линк, ако остане там, това е лошо за вас. Така, съответно, случая този сайт, от който сме вземали линкове, да бъде хакнат, е опасно, или да продава линкове. И в тази публикация, в блога на Gumbox, много подробно разглеждам тези случаи, вече с конкретни примери. Така. Това ще го прескочим, казах го в началото. Това е мнението на Google за негативното SEO. Това е първата им публикация в блога, когато напълно го отричат. Втора публикация 2011, в която казват,
Да, има нещо такова. И 14 март 2012, когато вече го потвърждават, че наистина има такова нещо, като линкове, които ви действат отрицателно. И най-важните неща от лекцията, накратко. Негативното SEO е нещо, за което всички трябва да са информирани, да се вземат мерки за мониторинг на сайта и да имате готовност да реагирате. Не чакайте Google да открие линковете, опитайте се преди него да ги откриете, да се откажете от тях или да се свържете с сайта, да се опитате да ги премахнете. Няма за момента инструмент, на който може да разчитате, още по-малко пък автоматичен инструмент. Трябва ръчна проверка на всеки един линк, който е докладван като лош, защото знам за случаи, в които подавам един дълъг списък с линкове и сайтът пострадва за това, защото сме се отказали от много силни линкове. Панда или пингвин, какво е моето наказание? Това е грешен въпрос. Изобщо тези животни са надценени. Понякога причината е много по-комплексна. Може дори да не е свързана с обратнично наказание, с промяна на софтуера, с проблеми в хостинга. Всичко това може да се разбере с един цялостен одит на сайта. Така и да внимавате, когато споделяте достъпа до Disable Tool на вашия сайт, защото може да се получат сериозен проблем. Това беше всичко. Благодаря, че ме е. Thank you.